За малко повече от половин година в Пазаджишко са конфискувани десетки коли на шофьори, заловени да карат на наркотици или с алкохол над допустимата норма 1,2 промили. До момента на територията на цялата област Пазарджик в поделенията на Министерството на вътрешните работи има иззети 70 моторни превозни средства. Те се съхраняват в прилежащите територии на районните управления в областта, Опасенията са, че съвсем скоро капацитетът на служебните полицейски паркинги в областта ще се изчерпа. Като се има в предвид, че а, на тези места се съхраняват не само иззети моторни превозни средства, които са собственост на водачи, употребили алкохол или наркотици, а и всякакви други моторни превозни средства, които са взети в хода на досъдебни производства, които са станали обект на престъпление или с тях извършено престъпление и те са под разпореждането билото на прокуратурата или на съда. По закон, след като един автомобил бъде конфискуван, НАП трябва да организира търк и да го продаде. До момента обаче в Пазаджишко няма продаден нито един такъв. На запитването ни от НАП отговориха, че от началото на месец септември миналата година до момента при тях е поступила информация за отнети 20 коли. От тях се продават едва 4, защото останалите са прекалено стари на над 20 години. От агенцията поясняват, че друга причина за липсата на интерес към тези автомобили, е, че повечето са спрени от движение за срок от 6 месеца до една година. За съжаление, обаче, тази тежест остава валидна и за новите собственици, което рязко снижава интереса към търговете, организирани от НАП.